Здравейте, уважаеми зрители! Вие гледате разкази за оръжието. Продаването, в което говорим за различните модели оръжие и тяхната употреба. Днес ще се спрем на една много актуална тема. Кои оръжия изискват разрешение за притежаване? Ще ви отговорим и на въпроса какво да направим, ако имаме оръжие, което искаме да запазим като семейен спомен. Ще разберете и колко е важна ролята на експерта, когато трябва да се разреши заплетен случай с употреба на оръжие. Останете с нас! В студиото сега е оръжейният експерт, доцент Георги Маринов, който е постоянен консултант в нашето предаване. Здравейте, доцент Маринов. Добре дошли отново при нас. Благодаря. Ами да започнем с въпроса, който така, най-много вълнува хората. Кои оръжия са огнестрелни и кои не? Когато се говори на темата оръжие и когато се коментира най-важното, много е добре да се погледне какво точно пише в закона. В закона са дадени определения, които не подлежат на коментар. Обикновено те са много точни и когато, не дай Боже, влезе някакво дело в съда, започва, нали, с коментирането точно на тези определения. И затова аз ще прочета тук какво е написано точно в член 4, алинея 2 на закона за оръжията, боеприпасите, взривните вещества, пиротехническите изделия. Огнестрелно оръжие е преносимо цевно изделие, оръжие, което произвежда, проектирано е да произведе или може да бъде видоизменено така, че да произведе изстрел с куршум или снаряд чрез действието на взривно вещество. Също така има в алинея 3 е дадено също едно определение, че всеки предмет с външен вид на огнестрелно оръжие, който има конструкция и е изработен от материал, който позволява този предмет да бъде така видоизменен, че да произведе изстрел с куршум или снаряд, чрез действието на взривно вещество, също се смята за огнестрелно оръжие. Разбира се, в закона има изключение. Казвате така, оръжие, което има само външен вид. Това означава ли, че то може да бъде направено... да бъде направено като оръжие. Тук законодателя има предвид самоделките, които се правят от много хора, които имат така склонност или криминална, или просто искат да чуят, нали, звука на изстрел, а нямат възможност да се доберат до тия възможности за законно притежаване на оръжие. Това трябва да се знае от зрителите, че това е абсолютно забранено и не трябва да се прави, защото не само е забранено, но е много опасно. Добре, нека тогава да кажем кои оръжия са неогнестрелни. Закона дава определение на два типа оръжия. Едните са огнестрелни, за които казах преди малко определението, и неогнестрелни. Неогнестрелните оръжия, това са газовите и сигналните оръжия и пневматичните оръжия. В закона е дадено едно изключение, когато едно оръжие е направено трайно негодно за употреба, чрез деактивиране, при което всички негови основни части не са в състояние на постоянна функционалност, т.е. са нефункционални, не могат да бъдат задвижени и не е възможно да бъдат отстранени, подменени или модифицирани по такъв начин, който би позволил това огнестрелно оръжие отново да бъде въведено в употреба при едни условия, които са описани в специална наредба. Какво означава това? Ето ви един такъв пистолет Макаров, който е абсолютно деактивиран. Той не може да се движи никаква част, нито затворния блок, нито петлето, нито може да бъде разглобен, дори не може да се махне и пълнителя. Външният му вид е запазен, но той не може да бъде функционален, т.е. не може с него да се произвежда изстрел. Кога се налага и кога е възможно такова оръжие да бъде дезактивирано? Първо, когато хората не искат да се извадят разрешение за носене и употреба и за съхраняване по реда, който е въведен от закона. В друг случай, когато по наследство, примерно, придобие такова оръжие и не желая оттам нататък да си вади разрешение постоянно. Също така, ако примерно аз съм военнослужащ и се пенсионирам и не искам
през 5 години да си вадя отново разрешение за съхраняване и употреба. Тогава мога да го предоставя в оръжейна работилница, съответно да ми бъде деактивирано и на мен ми се издава констативен протокол. Ето го констативния протокол. В него точно се описва реда, по който е извършено деактивирането на това оръжие. И това оръжие аз мога да си го закача на стената, мога да си го нося като сувенир или да си го съхранявам като сувенир. Но винаги този документ трябва да съпътства оръжието. Добре, трябва да кажем тук, че деактивирането се извършва от лицензирани работилници и трябва да се направи така, че да не може да бъде въведено обратно в употреба. Нали? Деактивирането се извършва от майстори, които са лицензирани, които са завършили курсовете за майстори по ремонт и реставрация на оръжие, работят в работилници, които съответно са получили разрешение от Министерството на вътрешните работи за извършване на ремонтни дейности. И те имат право да издават такива констативни протоколи. Разбира се, те не пишат протокола само от името на себе си. Той протокол се утвърждава от съответно авторизирани органи на Министерството на вътрешните работи, които извършват и съответен контрол. Дали това дезактивиране е извършено така, както е записано в специалната наредба на Министерството на вътрешните работи? Попитах ви, тъй като атентатите в Париж през 2015 година, твърди се, че те са извършени с оръжия, които са приведени обратно в употреба от деактивирани оръжия. И тогава се приема европейска директива, която така въвежда доста по-строги правила. Съвсем скоро, преди няколко месеца, дойде такава нова директива, която регламентира малко по-различен от сега съществуващия начин за деактивиране на оръжията. По нея се работи в момента, тя не е влязла в сила, но предстои нейното въвеждане. Тя въвежда малко по-строги правила, но еднакви за всички страни, които са от Европейския съюз. И характерната особеност и разликата от досегашния режим е тази, че едно деактивирано оръжие по този начин получава такъв констативен протокол, специален, то се казва сертификат, който е с холограмни стикери на него и е по определен образец и с този сертификат оръжията могат да бъдат принасени съвсем свободно във всички страни, членки на Европейския съюз. А тези, които са досега дезактивирани или деактивирани, остават само по този ред, по който са извършени до сега, но не може да ги изнасяме в страните, членки на Европейския съюз. Има разлика между деактивиране и обезопасяване на оръжието. Бихте ли казали какво се състои? Има разлика между тия две понятия, защото обезопасяване се извършва и на оръжията, които са придобити за колекционни нужди. В закона всъщност е разрешено колекционирането на всички видове огнестрелни оръжия, които може да се придобият по законен ред. Редът при тях е малко по-различен, отколкото пълното деактивиране. При деактивирането нищо не е в състояние на функционалност, но при тези оръжия може да бъдат запазени са действията на механизмите, като единственото условия и изисквания да бъдат набити отзад в патронника втулки от цветен метал. Не знам дали се вижда. Втулка от цветен метал, която влиза в част от патронника и в част от цевта. Така, че да не може да се зареди патрон в тях и да не се произвежда изстрел. Те са само за колекциониране с цел изучаване и с цел съхраняването им в частните колекции. Но те могат да бъдат въведени обратно в употреба. По-лесно, те могат да бъдат, но не трябва да се прави това. Да. Не е разрешено. А нека да кажем и за амунициите, с които работят тези оръжия. Оръжията си работят с стандартните амуниции. Сега тук това, което съм донесъл, е да покажем какви са още други изключения за това от понятието огнестрелно оръжие. Не се считат за огнестрелни оръжия тези,
които са произведени преди 1900-та година. Това са моделите, които сте Това са моделите, тук, които съм показал, които са или преднозарядни, т.е. които се пълнят от цевта. Нали? Тук се сипва барутния заряд, след което се натъпва със специален шомпул, поставя се подсип, ако е кремъчно оръжие, в подсипа, издърпва се назад и се произвежда изстрел. Механизма. Другото е капсулното оръжие. Но за него ще говорим малко по-късно. Другите са оръжия, които са използват патрони. Но патроните трябва да бъдат с необлечени куршуми, т.е. с уловни куршуми. За върха, и да бъдат... за върха на патрона говори. За върха... Това е за куршума. За куршума, да. И да бъдат заредени патроните с димен барут. Тук има една съществена тънкост, за да се установи кога тия оръжия са произведени. Защото голяма част от револверите, пушките нямат нанесени годините на производство. И тук човек трябва така много добре да познава историята на оръжието. А ако не може да идентифицира едно оръжие кога е произведено, най-добре е да се обърне съответно към специалист или към музеен работник, който има съответните познания. Също така се отнася не само за конструкцията на оръжието, а и за съответните боеприпаси, защото един патрон има обозначения 6-7 до 8 различни видови обозначения, като синонимни такива обозначения, които човек трябва да има съответната литература, за да може да ги идентифицира. Други изключения са, които не се считат за огнестрелни оръжия, оръжия, които са с разделно зареждане. Разделно зареждане, ето ви един револвер, който е съвременно произведен. Той е копия на оръжие, което е преди 1900-та година, но то се зарежда разделно. Поставя се вътре в барабана барутния заряд, съответно с една машинка се оплътнява, поставя се капсул в задната страна и може да се произведе изстрел. Тези оръжия не могат да стрелят с патрони, а могат да бъдат само разделно зареждани. Сега, тук възниква един проблем с ползването на барута и това много да, хора... Да, трябва така... да кажем разликата между димен и бездимен барут каква е? Значи разликата между димния и бездимния барут е, че димния барут гори по-бавно, създава много по-малки налягания, отколкото бездимните барути и съответно той предизвиква по-голям пламък и по-голям звук при изстрел. Защото гори по-бавно, излиза от цевта и продължава да гори извън цевта. Законодателят така е предвидил, че на този етап поне барути могат да притежават само ловци и то за снарядяване в домашни условия и то само за ловни цели. Всички други случаи не е разрешено ползването на тези димни барути. Има разбиране в Министерството на вътрешните работи. Най-вероятно този въпрос ще бъде коригиран, като ще се добави в бъдеще и ползването на барути за културни цели, черни барути. Да, говоря. Това ще да ви попитам. Да. Какво представлява черния барут? Той се прави от дървени въглища? Дървени въглища, сяра и различни съставки, които и селитра. И селитра, в определени съотношения, сега не е необходимо не, може, да даваме. Не е проблем, може да го... Да, това може да се да. Намери рецепта за такъв може да се намери навсякъде, да. Но... Зрителите трябва да знаят, че не е разрешено това нещо да се прави. Също има изключение от определенията, които са за огнестрелно оръжие, за оръжия, които с тях се подават сигнали. Ето ви един сигнален пистолет, който на времето е ползван, сега това не се ползва. Казват му още стартови пистолет. Нали, той стреля с специални такива капси и той е... не е опасен. Барутните газове излизат нагоре. Това оръжие не се счита за огнестрелно оръжие, както не се считат за огнестрелно оръжие и ракетните пистолети. Специално за ракетните пистолети
ако зададете въпрос дали са опасни или не, бих ви отговорил, че са опасни, да. Разбира се. Има такива, които са с много дълги цеви и при произвеждане на изстрел биха нанесли много сериозни поражения върху човешкия организъм, но това, че не се счита за огнестрелни оръжия, е направено по една конвенция, която задължава всички морски съдове да имат такива средства. И ако се въведат изискванията към огнестрелното оръжие, във всяка лодка, във всяка яхта трябва да има специални каси. Това е просто, което абсолютно е невъзможно. Споменахте за барутите. Не знам дали споменахме за разрешенията за притежаване на барут и дали в България трябва да бъдат премахнати някои от тях, тъй като в Европа мисля, че може да се купува свободно черния барут. В Европа, в много европейски държави, черния барут е на свободен режим. Счита се, че той е обществено по-слаб, неопасен. Да, например, в Чехия може да се закупите до 1 кг, няма никакви ограничения. Може да... Но проблема е да го внесете в България, защото за да го внесете, трябва да имате съответното разрешение. Нашите закони забраняват за момент. Да, при нас това нещо не е разрешено. Още едно изключение има от понятието, което е за огнестрелни оръжия. Това са копията на оръжие. Ето, аз споменах, че ще се върнем на този пистолет. Това е едно копие на капсулен пистолет, което е съвременно, изработено е по-късно. Ползва се при различни такива възстановки, нали, за да има човек съответния атрактивен външен вид. Изискването е в тях да не могат да се поставят патрони, които са с бездимен барут и облечен куршум. Това е единственото изискване и да бъдат модели, които са произвеждани преди 1900-та година. Капсулните оръжия са произвеждани някъде до около 1860-та година, така че всички кремъчни, капсулни, фитилни оръжия и техните модели не се считат за огнестрелни оръжия и могат свободно да бъдат притежавани. Обещахме нашите зрители да поговорим и за вашата дейност като вещо лице и като така, човек, който като експерт, който в случай с употреба на оръжие така произнася своето така важно експертно мнение. Каква е ролята на експерта в такива случаи? Ролята на експерта е изключително голяма, защото на базата на заключенията на вещите лица обикновено се повдига обвинение или се снема отговорността от дадено лице, което извършва някакво деяние. Тук се изисква много важно първо експерта да бъде независим. Тоест да бъде подчинен само единствено на собствената си съвест и на собствените си знания. Експерта трябва да притежава много широк кръг от знания, не само по отношение на закона, но и по конструкцията на оръжието, по историята на оръжията. Имал съм такива случаи, които преди мен са давали заключение за някакви оръжия, че това представляват огнестрелни оръжия. Аз съм доказал, че по различни такива признаци, които съответно има по маркировките, по годините на производство, че тези оръжия не са огнестрелни оръжия и на хората са им снимали обвинението. Имало и други случаи. Дезактивирани оръжия, които по една или друга причина са попадали в недоброжелателни хора, извършвани са размяна на части, заварките, които са се примахвани и шлайфани са номерата също и с тях са извършвани убийства. Това, което не трябва да се прави и това, особено и към майсторите по ремонта, трябва много добре да извършват тези обезопасявания, така както точно е записано в наредбите, защото в противен случай е възможно да се направи, нали, възвръщане обратно на функциите на оръжието. А добре, има ли такива специалисти, които така работят в криминалния сектор, които са нелицензирани, но са добри специалисти, съответно техните услуги се използват от, съответно, от, значи, от криминалния елемент? Да, всякакви случаи има. Има и такива, разбира се. Да, такива, разбира се, че има. Има много добре подготвени хора, които познават изключително. Разбира се, са готови да направят. Аз взаимоотношенията, аз не съм този, който да ги коментира.
но важното е за зрителите да знаят, да не си правят опити да деактивират такива оръжия и да ги въвеждат отново в употреба. По-добре има стрелбища, напълно законно човек може да отиде да си закупи боеприпаси, както се казва, да се така начеше нали, удоволствието, за да може да не пристъпва към такива нерегламентирани неща. Защото, между другото, в допълнителните и в административно-наказателната част на закона са въведени жестоки санкции. И това човек е хубаво предварително, преди да пристъпи да прави такова нещо, да прочете какво пише в закона. А добре, вие като експерт, като вещо лице, трябва ли да се, така да се готвите, образно казано, да се запознавате с новите модели оръжия, за да бъдете в крак с това, което излиза на пазара? Естествено, че трябва, но тук искам да спомена, че фирмите в момента, тук говорим за съвременните оръжия, фирмите в момента, почти всички квалитетни фирми, които произвеждат оръжия, на година пускат по един, по два, по три нови модела различни. И човек трябва да следи много развитието на оръжията в световен мащаб, защото много фирми произвеждат. Почти всяка държава, да не говорим за големите държави, като Съединените щати, Англия, Франция, Белгия, които имат по няколко фирми, които масово произвеждат оръжия, които са за нуждите на армията, за нуждите на граждански цели, за самоотбрана. Но разбира се, принципите на действие на едно оръжие са еднакви. Принципите на действие, да, общо взето са известни, те са класифицирани. По-скоро в конструкцията са разликите. В конструкцията е разликата, в използваните боеприпаси също излизат. Особено голямо е разнообразието в ловните оръжия, в нарезните, в гладкоцевните оръжия. Всяка година излизат нови технологии. Ето вече почти дървени части считат се за лукс в ръкохватките, в ложите на дългоцевните оръжия. Може би само при ловните оръжия. Да. А при ловните не остават ли повече? Не са ли застъпени повече дървените части при някакви ловни оръжия? Зависи. Тези, които са с нали, по-висока класа, защото и там се делят на класи в зависимост от цената. Предполага се, че доброто дърво е някакъв вид лукс. Нали, да, така? Дървото, едно от най-добрите дървета е ореха. Съответно, той дава много така хубава шарка. Съответно и вида на оръжието е съвсем различен. Да, вида на оръжието е съвсем различно. Но тук специално за ловците можем да кажем, че когато търсят оръжие да се похвалят пред своите приятели и колеги, си купуват много скъпи оръжия. Не винаги най-скъпото оръжие означава, че лова ще бъде най-успешен. Да. Защото в условията на лов винаги човек може да се опре да, някъде на оръжието, да го удари случайно, да подбие прикладите и после трудно се възстановяват. И затова е хубаво да се търсят огнестрелни оръжия, които са сравнително по-евтини, но са функционални. Тоест с тях може човек да ги прижали, така да се каже, при дългите преходи. Добре, кажете за оръжията, които се произвеждат в България. Конкурентни ли сте на световния пазар? Добри ли са оръжията? Оръжията, които се произвеждат в България, ако говорим за пистолетите, те се произвеждат в Аркус и пистолетите Макаров. Те са конкурентно способни и мога да кажа, че са на добро качество спрямо останалите оръжия, които се произвеждат в другите страни. И доколкото така имам информация, примерно пистолети Аркус се изнасят така в солидни количества в Съединените щати. Към тях проявяват интерес за самоотбрана, хора, които притежават съответните разрешения, а също така и за колекционери. Защото все пак в една далечна държава, като нали, един колекционер, като каже, че има оръжие, да го покаже, че от една малка такава държава, да знае, че произвежда качествено оръжие. Пистолетите Макаров, ние имаме доста така добро име. Добро име не само, но и опит в неговото производство. Оръжията са сравнително
на добро качество. Добро ниво. А за автоматите Калашников специално... Да, това ще попитам, защото ние сме така известни да, като производител. Да, преди доста години, когато беше жив конструктора, когато дойде в България, казва, че в България е запазена технологията, оригиналната технология и българското производство на автомати Калашников се счита едно от най-добрите в света, защото повечето от операциите са запазени като фрезови операции, а там качеството на и издържливостта на тези оръжия е много по-добро. Добре, казахте Калашников, ами да ви попитам тогава, остава ли този автомат един от най-качествените, един от най-евтините за производство и в днешно време? За да отговоря на този въпрос, първо ще ви кажа, че да започнем примерно от американската пушка М-16. Да. Което е съответствието на Калашников. Да, това е най-масовото оръжие, да, което е в американската армия. От около 25 години се по една програма, която се казва Войник на бъдещето, се стремят американците да заменят тая пушка. До сега не са успели, благодарение на много високите изисквания, но в рамките на тия изпитвания са изпитани оръжия от много фирми, много качествени оръжия. Същото нещо е и за автоматите Калашников. Автоматът Калашников за сега в момента има абсолютен световен рекорд по продължителност на приемането му на въоръжение. Значи, неговата конструкция 1947 година, правете сметка, до сега са повече от 60-70 години. Добре, каква е тайната? Ще ви кажа. И поне още 20 години най-малко виждате, той ще бъде на въоръжение. Значи, тайната на този автомат е добрата преосигуреност и високите допуски, които има между подвижните части. При него почти няма засечки, стига да няма някакви конструктивни такива дефекти или нещо, което дали да е по вина на боеприпасите. Но подвижните му части работят прекрасно, темпа на стрелба му е така добър спрямо изискванията, които са за съвременно индивидуално оръжие на боеца. И не прегрява също така много. Не прегрява, да, дори и да прегрее. Продължава да стреля. Като курсант съм бил състезател по дуелна и щафетна стрелба. Стреляли сме докато почервенее цевта. И въпреки всичко продължава да стреля добре. Да може да стреля и в стреля, което е на мокрен също така. Няма проблеми. Има един така наречен, между специалистите си го казваме, генералски ефект, който потапят оръжията в вода, зариват ги в пясък, след което измиват ги в някаква вана и продължават да стрелят. Това обикновено фирмите го правят, когато демонстрират пред по-висшестоящи хора, да хванат окото, евентуално да привлекат клиенти. Автоматът Калашников работи безотказно във всичките тия условия. Може би затова е все толкова популярен, да, все още. Това е най- произвежданото като количество изделия, като бройки. Милиони бройки са произведени до сега. Добре, аз ви благодаря за този разговор. Следващото предаване ще говорим за оръжията на Руско-турската война. И тогава наистина ще покажем модели от вашата колекция и ще бъде много интересно. Благодаря ви още веднъж за този разговор. Уважаеми зрители, така завършва днешното предаване разкази за оръжието. Гледайте ни следващия път. Желая ви приятна вечер.